И здравейте хора, аз на фънито играя в Майнкрафт самото оцеляване сам. Обичам сам. Ето тук съм си направил бонус чест, че не се правят. Не се правят такова, тук почти няма никакви дървета, вижте. Къде има дървета, не знам. Хайде да направят. И почваме с оцеляването. Да. О, има и храна. Сега ще си взема нещо. За това е Спарта! Спарта! Чакайте така. Спарта! Е! И края мога да убия половин ден. Ако няма нищо против така. Хора, сега правя ново оцеляване и за първи ден мобовете ще ги направя на ден. Защото не искам да ме килят сега. Още не съм правил и къща да ме килят. Красиво крафтинг тук. Всичко пасочко. Вау! И сега отивам да се взема малко дървчета. Майка зайчовечо. Ето къде има и дърво. Сега ли? И тук сме хора, просто поръпни ме драз. Саплинг! Това ще ми стигне на малка къщичка. Не го правя сега огромно. Не иска да се мъча. Първо ще си правя малки къщички. Може да ми бъде тук под земята. Да, под земята. В момента сега тук сме хора. Не съм мърдал нищо, не съм пипал. Нищо. Чакайте, се правя на лопатка. Няма се мъча сега. Много лаги. Много. Не обичам така да ми лага, ама такъв ми е компютър. Ще бъде малко да сега е така може да също. Няма да е задължително голямо. Тук да си направя една вратичка и готово. После в другите епизоди ще разширявам. Ама го. Добре. Ето да, по 3 вътре. Врати. Чопа. Ето, първата ми малка къщичка е готова. Това ще бъде. Не, няма да имам сега. Като сега малко да почупя. Тук може да ми бъде минат.
И мисля, че толкова ще ми стигне за една печка. Да, това е малко стоя повече. Не, печка се прави това. Какво трябваше да дам? Отивам сега да си направя един каменен меч, за да мога да бия тези крави. Вау, колко е готин. Хора, да ви питам, как се прави това броня? Верижни. От какви са тези вериги? Верижни брони. Гати верижната броня. Ще да падна. Мале. Аз съм за шакилна духа. Животните ще са. Мале, ама тук има доста крави. Зайчо, тебе ще оставя, после ще ти взема. Ама ти няма да оживееш, да знаеш. Чули ме, чули. Че няма да ти бия сега с ръка. Взех ти каквото взех. Кожата ти взех. Тъпът ти кожа. Бе, а ти няма ли кожа да дадеш, бе, ама? Трябва да те в кожата. Но само една кожичка. Другите ще ми дадат. Ако не ми дадат, ще ги килна. Кил. Дай ми две кожи. Кожа, дай ми един да си направя. Още две, супер. Почваме да си целяме перфектно. Опа, аз сътекли си холма, мъга. Забравих после. Не бе, дай сега, че ще забравя до къде съм си. Край. Вече съм гладник и трябва да... Чакай, аз съм какво играл? Много добре. И съм с един много готин текчър пак. Да си посъдя. Не, няма време да си казвам. Само се меря къщата и... Къде беше тя? Къде е къщата? Сега ще видим. Къщата се забравя. Къде? Сега... Ето. Те намерих. Паднах точно. След холма тук. След холма. Така. Що не става? След холма няма ли? Добравайте. Хора, това ще бъде всичко за епизода. Аз съм Фонито. Абонирайте се за мене и